Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой на предаването поканихме Георги Костов да продължим темата за сухия пост. Заснехме предаването близо до Драгалевския манастир в първия ден на пролета. Като интересно за нас беше, че в този ден Георги Костов се въздържаше от храна и пиеше само вода. Но това му беше деветия ден от поста. Беше направил 8 дни пълно въздържане от храна и вода. И в този девети ден, в който се видяхме, вече беше започнал да се захранва с вода. След сухото въздържане от храна и вода, препоръчително е в началото да започнем с, разбира се, с пиене на вода. Интересно беше да виждаме как Георги е енергичен, в добра кондиция, в добро настроение. Наложи се да пренасяме бутилки, защото си напълнихме хубава изворна вода. Без никакъв проблем той носеше в едната ръка, в другата ръка по няколко големи туби. Също доста очудващо беше, когато ме хвана и ме дигна над главата си и започна да ме върти. И то доста дълго време. Няколко пъти го повторихме. Това изисква доста сили и е радостно да видим, че когато един такъв светъл пример, че когато човек е на сух пост, може да има енергия, тонус, жизненост и добро настроение. Зададохме някои въпроси на Георги. Други може да видите в предишни видеоклипове, които сме снимали, също и в някои статии, които сме публикували на тема сух пост, лечебно гладуване в сайта Здрав живот. Надяваме се всичката тази информация да ви е полезна и да я ползвате разумно. Пожелаваме ви всичко най-добро, радост, чистота, приятно гледане. Добър ден, Георги! Кажи ни, какъв е днешният ден за теб? Равноденствие. Ново начало, пролет, към лято, към по-хубави дни. И днеска от друга страна е, нали, последния ден на един, на последния ми пост, който беше 8 дни сух пост, и от днеска вече пия вода, даже от снощи, от 2 часа през нощта се събудих отпочинал. Какво е основното за този пост, който направи? Какво научи? Ами той е пост по една случайност, едни съвпадение стана така, че бях пропуснал двете тръби и чудейки се, нали, как да се подредя нещата. Петък по принцип ми е ден за пост, знаеш го много добре. Понеделник беше и Кадаши, нали, говоря за миналия петък. Исках поне да се направя някакво сезонно за равноденствието, преди равноденствието, добре да го посрещнем прочистене, нали, равноденствието. Обаче нещата ставаха така, че ако направя 7 дни, 5 дни примерно, те са малко, 7-8 дни идват, петъка трябва прекъсна за един ден, петък пак ми е пост и затова реших евентуално да ги направя 9 дни. И извода, по една щастлива случайност, аз се чудех и колко да бъда, защото имах желание, евентуално, когато има възможност да ги направя 11 дни, както е, нали, по методиката на Филонов, 9-11 дни, нали, за втора лечебна криза, за такива работи, въпреки че нямам, не лекувам някакви заболявания. Но случайно разни такива съвпадения и в разговор с тебе ги споделихме, ме наведоха на числото 9. Това беше отделението на окръжността, нали, на равни части, как всеки ъгъл, колкото и да делим, когато се събират числата, се получава девятка. След това
В един момент, като се замислих за Луната, примерно за 9 дни, тя извървява, изминава 108 градуса. 108 знаем, че е мистично число, пак дава девятка и свика място, значи 9, няма да правим 11. И така се реших на 9 дни. И извода, който се направих, аз мислех да се оптимизирам от тук нататък, да помисля за една по-хуба оптимизация на дните за пост, да ги комплектувам по-добре, да се прави редовно 5 дневни, когато по време на втора фаза да събира, нали, 11-ти ден е кадаше с двете тръби и още един ден. И това да си ми бъде един такъв ритъм винаги. Тие 5 дни да си ги знае. Но от този пост си направих извода, че това няма да ми върши работа. Сякаш 5 дни, аз имам, нали, много 5 дневки по 7 дни. Макар и 1-2 дни повече, виждам как организма чисти по-надълбоко. Защото аз от декември месец имам няколко 5 дневки, явно организма чисто до едно ниво, но за да почне едно по-дълбочинно прочистване, му трябва повече време. И аз сега, като му дадох това време, усетих какво става с мен, видях какви отрови изкарвам от организма си. Аз до 2000-та година бях върлопушач и знам вкуса на отровата от предозиране с цигари. И сега тия цигари вече почват да излизат от дълбочина, да се освобождавам от тия отрови. По-трудно е да чистиш, отколкото да мърсиш. Или? По-трудно е да чистиш, защото не искаме и бързо да стане. Защото мърсенето го правим с удоволствие, задоволяваме се някакви желания, не мислим какво става. Тези токсини, те се трупат с десетилетия понякога. Затова аз не обичам такива изрази. Някой казва на мен, това ми се отразява, значи и добре, защото ние виждаме само едно удоволствие от тая работа. Не можем да видим за един дълъг период от време, дори едно суровяство да вземем за пример в нашите условия, как се отрази. Естествено, за кратък период от време едно отражението, за дългосрочен период от друго е друго отражението. Какво е важно да знаем за психическата подготовка при сухия пост? Психическата подготовка е много важна, според мен. И тук има едно капанче. Важно е защо? Защото знаем, че психиката оказва влияние на процесите в нашия организъм. Ако човек, примерно, знаем го, нали, ако има някакъв страх, веднага хормоните на страха, как се сласкват, спират кръвообращението на вътрешните органи, ако имаме тревоги, нали? Активира се кръвообращението, нали, насищат се мускулите на краката, на ръцете, реакцията, нали, бой или бягство. А ние, когато правим детоксикация, ние имаме нужда да чистим на клетъчно ниво, да си изчистим органи, да изчистим системи. Нямаме нужда от тази енергия и тази кръв в мускулите толкова. И затова е важно да сме подготвени психически. Обаче тук има едно такова капанче, нали, човек. И аз, и всеки може да сгреши. Да си мисли, че е готов психически. Нали, видял някой, познан, споделил му. Ето, има ефект такъв, почни, и той се вдъхновява от тая работа и започва. Обаче, когато излезе някакво проблемче по време на пост, защото има различни лечебни кризи, никой не може да каже на кой, къде, какво и кога и как ще му избие, до каква степен. И тогава, като изникне тревогата, какво става? Значи, за да се предпазим от такива моменти, за да бъдат по-малко щетите, правилото на 5-те пъти. Предварителната подготовка предпазва от пълен провал. Теоретична подготовка. Значи, това не става с четене на, аз им казвам, на барби сайтове, на откъслични публикации. Има книги на автори, изследователи, които за да се формира нещо като извод, като достоверно, нали, то трябва да се наблюдава в много случаи да се изследват на хора, за да е по-достоверен резултат. Както на Хербърт Чилтън, той е изследвал 40 000 човека, нали,
в клинични условия. Той знае как да натрупа, нали, статистически данни, как да се анализират, за да се направят изводи. Защото аз, моите изводи сега, те са за мен, те може да бъдат грешни. Може да бъдат верни, но може да бъдат грешни. След този 8-дневен сух пост, как смяташ да се захраниш? Ами аз обичам така да пробвам някакви винаги разумни неща, за да видя дали, нали, нещо може да се подобри. Стигнал съм до следния принцип, който е много важен. Нали. След като сме спрели за известно време, то това е по принцип е хубаво и за ежедневието да го знаем, за здравословно хранене, не само след пост за захранване. На нас не е необходима вода. Нали, да. Сега след поста, след сухия пост, въпреки че точно на този пост аз завърших поста с 1% по-висока хидратация на организма, отколкото когато го започнах пост. С 1% повече, защото, нали, от разградените мазнини, да не се повтаряме, се освобождава достатъчно вода. Но ето примерно, за да тръгнат нещата, първо започвам с вода, с оводняване хубаво, с хидратиране хубаво на организма, т.е. те клетките не са жадни. Тук говорим вече за извънклетъчна вода, нали, която ще бъде необходима после за всички тия процеси, нали, когато се върнем към нормално хранене. Следващия момент, за да тръгне перисталтиката добре. Знаеш, аз обичам да захранвам и с маслини, нали, да ползвам дори на първо ядене, дори последния път. Умишлено захраних с маслини и с кромитлук, да се види, че няма проблем с тая работа. Но това е нещо много добре за мене, и четейки и други неща, и автори, защото маслините, те съдържат всички фибри, мазнината не е извлечена и те най-добре могат да направят вътрешна олеация или омазняване на целия тракт, нали, на храносмилателния тракт. И вече когато започна да се храня с нормална храна, много по-лесно се активира перисталтиката, храната се задържа много по-малко и се тръгне едификацията и всичко ще се бъде наред. А с какви маслини се захранваш? Естествено с биомаслини, защото повечето от маслините, които са в търговската мрежа, те се обработват за 3 дни стига до търговската мрежа. Те се обработват с основа първо, за да се извлече горчилката, естествената на маслините. В следващия момент, понеже те буквално скрежасват, обявяват отвън, с киселини, които макар и разрешения, знаем колко разрешения ета има в които се използват в хранително-вкусовата промишленост, с киселина се възстановява, нали, маслината, т.е. цвета на маслината. Отделно ще ги боядисват, за да имат търговски вид, за да бъдат еднакви маслините. И естествено аз ползвам биомаслини, но биомаслините, които в момента аз захранвам, значи сега сме 2015 година, те са брани 2013 година. Октомври месец 2013. След това почти една година, в зависимост от годината как е била, доколко суша, доколко влажна, те престояват в морска сол, търкалят се, изцежда се от тях, нали, горчилката, и след това ги поставят в саламура. А в индустрията кой да го прави това нещо? Кой ще го плати? Няма плащане. И това става само така с близки хора, на които имам доверие, които ми помагат. И се вземам от ампубови маслини и се захраваме. Разбира се, предполагам в търговската мрежа сигурно има биомаслини, но не съм проверял. Кой е момента, в който казваме, че захранването е приключило? Че захранването е приключило? Не знам ли точно как да го кажа. Значи, едва ли някой може да разбере точния момент. Какво ли пък значение чак толкова има за този момент, че е приключило захранване, защото не можем да видим организма дали е минал изцяло на ендогенно хранене, защото ни от ендогенно хранене фактически ще минем на външно хранене. Нали? И в един момент процеси се застъпват, както и в режима на Лидия Ковачева. Имаме смесено хранене. И ендогенно, и външно хранене. Понеже
външната храна е ограничено количество, се налага организма да черпи от вътрешните резерви. И тук не се знае, зависи човек с какво ще захранва, колко продължително, какво количество, състоянието на организма. И не се знае този процес на ендогенно хранене точно кога ще бъде прекъснат. По-важно е да знаем дискомфорти някакви, които могат да ни подскажат, нали, неправилно захранване, да знаем какво е правилното захранване. Да нямаме дискомфорти, нито да не засяда храна в хранопровода, нито да не тежи в стомаха, нито да застоява дълго в червата, нито да имаме запек, нито да имаме разстройство, защото това са само симптоми на неправилно захранване. Ако всичко си е нормално, с което и да сме захранени, значи е било правилно. Разбира се, може да има и по-правилно от това правилно, но не сме имали дискомфорт, не сме сгафили, грубо казвам. Защото целта е да възбудим перисталтиката, нормалното хранене. Каква беше жизнеността ти през тези 8 дни? Аз сега на този пост малко смених тактиката. Значи спрях сутрин да правя гимнастика. Умишлено не се движах много. Ходил съм и по 5-6 км на ден съм ходил, когато ми се налага. Защото сега с сутрешната гимнастика, един вид аз пак псория на маскар упражнението, което си правя комплекса, или дори и други йогийски пози да правя, които по принцип в ежедневието са хубави за прочистване. Аз по този начин бих провокирал организма, не провокирал, а бих, нали, насочвал организма към определен орган. Исках тук да оставя организма да се върши работа, защото ако направя усъкваща поза за черния дроб, той ще почне да насища кръв в черния дроб. Ако направя за слеската, в слеската. Оставях организма, единствено това, което правих, е на като ниши упражненията за капилярите, защото капилярите са помпата на организма, нали, която изтласква, нали, кръвта към сърцето по вените. Това е все едно, ако съм легнал на гръб, ако, да кажем, това дърво е пода, лягам на гръб, краката перпендикулярно на пода, ръцете и само разтърскване. По една минута, така вибрационно. И когато съм легнал, тя кръвта се връща бързо към сърцето и организма се изпраща където има нужда. Това правих, това беше по-различното. Не съм имал проблем иначе с енергетиката, аз съм ги изследвал тия неща и преди. Проблем ми се появи вчера. Ми се появи проблем. Сутринта отидохме във фирмата с един приятел да търсим профили за да му служа с едни профили. Работехме се нормално във външния склад чрез въздух на Драгалевците, не чрез въздуха във фирмата. Никакъв проблем. Катерия са по рафтови, слизам. Обаче влязохме в цеха. Една част от цеха е преградена, има автосервис. Мръсните газови вътре на 10-та минута ми прелуша. Бързо навънка. Поемам 2-3 глътки свеж въздух и всичко ми светва. Но много чувствителен става човек към замърсената среда, към замърсения въздух. Просто сега се усещам хубавия въздух тук. Усеща се вкуса на въздух, както и на водата. В групата във Facebook, на която си съадминистратор, най-вероятно много хора ти задават, ти пишат на лични съобщения и ти задават въпроси. Какво най-често те питат и какво най-често ти споделят за сухия пост? Различно зависи от нивото на човека, колко е чел. Проблема е, че малко хора споделят в групата, има повече споделения, но благодаря на всички, които споделят, има хора, разбирам ги, заради служебно положение, по други причини искат да се спестят неудобствата. Знаем какво е настроението на хората към подобни, нали, непопулярни методи. И споделят анонимно. Споделят, водят си дневници, как преминава всичко. И така се вдъхновяват хората, виждат, че не е
не е страшно, че това си е един естествен процес. Ето тук подсетих се за подхода на Шелтън, примерно, и колко е важна психическата подготовка на човек. Тя не може да дойде отвън, тя трябва да дойде отвътре. При Шелтън отиват пациенти. Няма тези предварителни подготовки, които по принцип разни диетолози препоръчват, колко дни на растителна храна. Аз и по пътя ти споменах, че примерно един човек, който е, да кажем, не се храни здравословно, или мисояли си едно друго, ако спазва някакви такива стриктни препоръки, как една седмица да мине на растителна храна, той ще има големи дискомфорти. Той в края на едноседмичния период въобще може да е получил някакви такива, нали, дискомфорти, че грам да няма желание да започне пост. Хербърт Шелтън как е постъпвал? Отива пациент в клиниката, знаеш, той дори и клизми не ползва, никаква промяна на хранителния режим, за него е най-важна психически човек да е подготвен за пост. Ако някой не е готов, нали, има страхове, оставя го в клиниката, оставя го на свободен прием на храна, не му налага някакъв режим на хранене. Но го оставя да се разхожда сред пациентите на клиниката. И се оказва, че средно след 2-3 дни този човек отива и сам почуква на вратата на кабинета на Шелтън и казва: аз съм готов, защото той вече е видял примерно как изглежда един, там говорим за воден пост. Нали, само разликата е в сроковете, в интензивността на процесите. Нали, той вижда хора, които са гладували по 30-40 дни, как се чувстват, какво споделят. Вече черпи вода от извора и няма проблеми. Ето, аз сега и моя малкия вчера отиваме на училище и отиваме към училището, минавам да му купя бомбони там за рождения ден да почерпи, и той ми разказва как някакъв учебник, някаква учителка ли им казва да е от учебник, как в еднодневен пост бил вреден за организма. Викам: тате, кажи им на тая госпожа, че аз в момента не съм, вече 8 ден започвам без да пия и без да се храня. Ти виждаш как ми се отразява на мене, виждаш ги моите познати, приятели, в какво състояние съм. И тати, аз кога кажа тия работа, ще помислят и тебе за откачен и мене за откачен. Колко килограма свали с този 8-дневен сух пост? Сега свалих 7 килограма и половина. Значи, миналата година по същото време пак имах 9 дни, долу-горе, началото на март беше. Тогава провокирах организма заради бъбречната криза преди това. Тогава бях свалил 14 кг. От 79 на 65. Сега поддържах тази зима, тогава поддържах по принцип 77. Има значение килограмите колко са над норми. Тогава поддържах 77 кг. Бил съм временно, прямо 2 кг качил нагоре. Тая зима поддържах 74 кг, свалих 7 кг и половина. 6,5. 6 кг и половина всъщност, не 7,5. И вече аз се правя извода, че организма е по-прочистен вече. Няма, усвоява повече външна енергия, няма нужда от така интензивна, нали, някаква изхвърляне на токсини. Явно тия повърхностните токсини, за които ти говорих, нали, са поизчерпали, му трябва по-дълго време, нали, за да почне да чисти в дълбочина. И затова мисля да си поправя предварителните намерения, грешката, че трябва да увеличавам дните на най-дългите серии, които примерно възнамерявам да ги правя 2 пъти в годината. Примерно такива на 9 дни, защото аз вече 9 долу-горе ги имам, 9 и 11 там, докъдето дойде. Колко дни годишно е добре да пости човек? Може, работа, знае ли? Важно е да започне да човек да се следи състоянието, когато е готов. Колкото повече, по-добре. Щом има при всеки пост вижда какво изкарва от себе си, значи има нужда. И оттам нататък съобразяйка се с дейността си, с начина си на живот, с възможности, доколко е готов. Колкото повече, по-добре. Ето аз виждам какво изкарвам от мене. Ще продължавам.
Докато има токсини, трябва да ги изкараме. Те са наслоявани при мене половин век. А има ли някаква възраст, от която човек трябва да започне? Могат ли деца? Ами деца не се препоръчва, защото и както и на Калуян в сайта, в Здрав живот, нали, това е чудесен филм, който излезе, така и малко, нали, хората, които не обичат да вярват, нали, на това, което е знаем от древни, нали, култури, традиции, религии, искат нещо да е научно доказано. Във филма «Как беше Яш? Пусти, живей дълго». Там се вижда как по време, нали, на пост, какви процеси настъпват в организма, обяснили са учените, намалява се производство на хормона на растежа. А малките деца, нали, те в него момент изграждат организма си. Не е добре, плюс това те не могат да осъзнаят, ние да ги заставим да правят нещо, което не го осъзнават. На тях природата им е дала инстинкт, техните инстинкти са по-запазени от нашите. Детето знае, още от мъничко заболее ли, то не иска да еде. Просто не трябва да го назорваме. То като иска, не е глупо, то само се поиска храна. Никой няма да тръгне и така да умре от глад, при положение, че край него има храна. Така че добре, децата само да си ги оставим, ако случайно нещо се разболеят, да им даваме това, което искат. А ако ние пък имаме притеснение от друга страна, по-добре да е нещо лекичко. Някой сокче, но винаги и малко фибри да вкараме, защото само на сокче да активираме токсини много и може да му осложним дискомфортите на детето, да има повече главоболие и други разстройства. Нали? Така че по-хубаво да се слушаме децата, те знаят повече от нас. Могат ли да постят по-слабите хора? Аз съм чел за случай за лекуване на анорексия с гладолечение. Защото знаем, че анорексията е психическа болест, но психика, мисли, тяло, всичко е свързано. Когато човек изчисти токсините, нали, пренарежда му се мозайката, мислите, матрицата става друга. Нали. За пример дам професор Кацузониш, лекува шизофреници с изчистване на храносмилателния тракт, с детоксикация. Ниши е бил като младеж, вече медицината не може да му помогне, казва, че няма бъдеще. Той се хваща да учи медицина, става професор, създава методика. Нещо друго, в Русия също има клиника на Николаев, на академик Николаев клиниката, там са изследвали лечението на психично болни. Не. С лечение, гладолечение на психично болни. Значи, щом имаш мазнини, колкото и да си слаба, никакъв проблем. Щом психически, теоретично си подготвена, да си провеждаш пост. Аз знам, познавам слаби женици, възрастни, ето тримирението в християнството. Човек ще направи едно тримирение, за 3 дни на никой нищо няма да му стане. За 2 дни имаме само в кръвта и в мускулите и в черния дроб резерви, от третия ден. За един ден ще активираме малко разграждане. В следващия момент човек пробва, ще направи. Ето в групата има хора. Стъпко почнаха с часове, 12 часа. Нали, 24, 36. И вървят така. Всеки се пробва. Намира се неговия ритъм. Лавровой има схеми, нали, много подходящи на каскадно или фракционно гладуване. Едно човек може да започне един ден в месеца да го прави. Нали? След това известен период да се живее нормално. Докато се почувства пак готов да го направи един ден. И почва този ден вече да го множи. Да бъде по-начесто, примерно този ден. Да не един път в месеца, да един път на 3 седмици, на 2. След това този ден ще го направи 2 дни. След това 3 дни. И така всеки самостоятелно се намери ритъма, подходящ за него, защото ние сме различни. Откъде може да научим повече за сухия пост? За сухия пост това аз където съм научил най-много от това, което най-много ми харесва на доктор Филонов сайт. Доктор Филонов, той има действаща клиника по гладолечение в Алтай, в Русия, нали?
преди него предсича, нали, следователите Щенников, Николаев и Вивини. Аз на Вивини не съм чел, защото не знае английски или други западни езици, но те общо взето нещата там са ясни. Така че на Филонов, на доктор Филонов сайта го намирам за най-полезен. Дай Боже да издадат книгата на български, за да може да бъде достъпна до повече хора. Аз, разбира се, опресних руски и вече се справим с руски. Моля, пожелай нещо на всички тези, които ще гледат клипчето. Еми, какво да ви пожелая? Да бъдат здрави и щастливи. Здраве и щастие, това е към което се стремим. А после един прекрасен начин ни да се доближим по-близко до това нещо, което търсим в живота.